Таралежът. Диктовка за втори клас. Скъпи ученици, ще чуете текста на диктовката три пъти. Първият път, за да се запознаете с него. Вторият, за да го запишете. И третият, за да направите проверка. Първи прочит. Таралежът живее и в планините, и в равнините, и в горите. Когато трябва да се спаси от враг, свива се на кълбо под някой храст. Вечер тръгва на лов. Засвирили севернякът, таралежът, заспива непробудно до пролетта. И така, втори прочит. Записвайте текста. Таралежът живее и в планините, и в равнините, и в горите. Когато трябва да се спаси от враг, свива се на кълбо под някой храст. Вечер тръгва на лов. Засвирили севернякът, таралежът заспива непробудно до пролетта. А сега трети прочит. Таралежът живее и в планините, и в равнините, и в горите. Когато трябва да се спаси от враг, свива се на кълбо под някой храст.
Вечер тръгва на лов. Засвирили севернякът, таралежът, заспива непробудно до пролетта. Желаем ви успех! Thank you.